изведнъж стана върху Салар гъст облак, мъгла. Бог знае какво е това нещо. Нищо чудно да е low clouds, ниски облаци, които слязаха. Ама за секунда. Вижте какво става. Там се вижда слънцето. Доскоро печеше с голяма сила. Грееш. Хубаво, че има и тия гуми, за да знаеш къде си върху езерото. Oh, something fell. Stop the car. Something just fell out of the car. Stop that. I'll be right back. Cheers. Добре. Нещо падна, Джозая го видя. Something fell right there. Alley box is open, I think. Yeah, no, it's open on one side. So. Something fell. Between the mornings, maybe. Okay. Нещо ни падна от колата и Джозая ще ходи да го вземе. Парцал. Bring it inside, honey. The towel, the dirty towel. I surrender!